Господин Томов, има реални шансове ЦСКА да стане шампион тази година? Вашата прогноза? Ами трудно се дават прогнози в тази тежка ситуация в българския футбол, но като имаме предвид, че станали се за последен път шампион през 2008 година. Да, вие бяхте последния ръководител, който... Да бъда президент и направихме 16 точки разлика. Разбира се, че надеждите са големи. Но има един футболен съюз, който съсипа българския футбол, който два пъти отнема титли на ЦСКА, който направи така, че през 2008 година отне шампионското представяне в шампионска лига и го даде на Левски и измислят всякакви неща. Той просто се крие за това, че и тогава, и по-късно български футбол винаги се намесва в политика. Къде за пари, къде за интереси, къде за да не ги псуват феновете. Тогава лицето Сергей Дмитрий Вистенишев, по-късно Бойко Борисов и днес вижте, и ЦСКА и Левски са в едно положение много странно. Затова нека да от една страна да подкрепим да има нови шампиони, да не се повтаря 20 години един и същи привилегирован Лудогорец, да се подкрепи Левски, да се подкрепи ЦСКА, да се подкрепят отбори, пловдивските отбори, за да може да върнем националния отбор на местото, което е. В противен случай, вижте, ние сме били от 98 година. Кога е било това на световно първенство? Може ли да формулирате кой е виновника за фалита на ЦСКА? През 2015 година? Да, на втечение. Еднозначно Бойко Борисов, защото застана зад, ако мога така да кажа, палачите на ЦСКА. След това Манджуков и Инжов. И след това, след техните безобразни действия, регистрацията на ново дружество и Гриша Ганчев се възползва от ситуацията, за да регистрира ново ЦСКА, с което прекъсна 60-годишната история на най-славния клуб България.